Малка чаша с вода, топли кърпи за духане на носа, малко чай с мед от пчели, бихте ли го издухали? Ще ти направя чай. И докато аз си почивам, една молба имам малка. Малко олио, треска, тръпчиво налято от потир кристален. Кристален потир? Боже мой, какъв съм мухлю. Ето, потирът е в мен. Ще ми трябва тиквена супа и ясти от лечебен елемент. Лечебен, казах, или нещо блестящо. Ще искам и топло мляко и десерт засищащ. Стомахчето ми е разстроено. Може ли хапче едно? Нещо към болка, сериозно, но пълно, с паста и сос. Резенче хляб, парче сиренце вкусно. Искам го с десерт и повече босилек пресен. Нещо друго? Ще съм благодарен за грижите до последния ден. Чух как другите обгрижвате. Направете го и за мен. Нали така правят приятелите? Да, но... Кой е готов за големия финал? Бих желал вода, ако може. Малко магия още не съм видял. И на здраве след думите да сложиш. Иначе сополи ще хвърчат на всяко мое кихане. Искам перука, бутуши и кърпа за всяко дихание. Искам масаж, купа с грах, сирене много, гушкане, музика, ски и нищо строго. Искам още и още и още и още и още. Трябваше да го кажа. Трябва да пия достатъчно течност, нощ и ден. Може би има желание, което може да спъднете за мен. Искам малко вода в този ден. Малко вода за мен.